Здравейте! Имате нужда от психолог? Имате късмет! Представям ви Алекс Богданов, обучен в най-висококласните академии. В Брюксел, обучен е от най-умните мангали на света. Те са изкарали в първи клас тройки. Как това изобщо е възможно? Абе хора, вие нещо ще бая. Как това изобщо? Продължаваме. Алекс може да помага на негри. Това прозвуча расистко. Може да помага на чернилки. Фак, това прозвучаваше по-расистко. Последно, мисли. Да, може да помага на шоколади. Точно така, на шоколади може да помага. Somewhere deep down in my heart, I still love you. Помага и на геймери, пристрастени към Call of Duty. Honestly think you're fucking funny fucking with my friends. Seriously. You're a fucking ugly little cunt, mate, and if I ever see you, I'm gonna fucking slit your fucking face wide open, yeah? You're a fucking angry little fucking spastic. Okay. Също така, помага и на нормални хора. Както виждате, Алекс Богданов буквално помага на всеки. Чуйте този доволен клиент. Много съм доволна. От какво бях доволна? След като се уверихте, че Алекс Богданов е най-добрият психолог, сега може да заплатите за неговите услуги за 1 месец, 2 месеца или 3 месеца. Първия месец струва 99,99 лева с ДДС. Втория месец струва 999,99 лева с ДДС. И третия месец 9999,99 лева с ДДС. Може да се обадите на този телефон за контакт с новия психолог Алекс Богданов, така да се каже. След като се уверихте, че Алекс Богданов наистина е най-добрият психолог, моля харесайте това видео и коментирайте. Също така го споделете. Трябва да им помогнем на тези хора, които имат проблеми.